Ние сме Иван и Манол. Ето го Манол, аз съм Иван. Днес ще правим как ще видите как го бия него. Най-бруталното биене създавано някога в света. Чао! Сега ще видите, по-скоро не чао. Не, чакай, ще го държа. И само. Чакай, ама... Добре. Какво мъчкаш, бе? Давай, давай! Сега ще те запаля! Викай. Ставай горе! Ставай! Видяхте как го пребих. Това беше днес. Чао!